Здравей! Седни удобно и се отпусни. Затвори очи, вдишай дълбоко, след това издишай. Още веднъж вдишай дълбоко и издишай. Сега си представи как хващаш и изваждаш своята тревожност от теб и я слагаш да седне на дивана, на леглото, на стола. Извади я от себе си и я сложи като отделен организъм да седне до теб. Почувствай лекотата, как се чувстваш без нея. И я погледни. Попитай я, какво искаш да ми кажеш?